Европейският съюз отхвърли искането на Съединените щати за икономическа изолация на Иран и прие юридически инструмент за защита на работещите в Иран европейски фирми от американските санкции. Това заяви върховният представител на Европейския съюз по въпросите на външните работи и политиката на сигурност Федерика Могерини след среща на външните министри на Съюза. Искам да ви информирам, че актуализирахме така наречения блокиращ механизъм, който Европейската комисия предложи по-рано в отговор на решението на Съединените щати да се изтегли от ядреното споразумение с Иран. Това е стъпка, която всички външни министри одобриха. Това ни придвижва напред в изготвянето на мерки, с които Иран да има ползи от ядреното споразумение, въпреки напускането на Съединените щати. Блокиращият статут ще влезе в сила на 6 август, датата, когато ще влезе в сила и първата част от американските санкции срещу Иран. Втора група санкции ще последва на 4 ноември. Целта на блокиращия статут е да се противодейства на факта, че американските санкции важат за всички физически и юридически лица по света, съгласно принципа на екстериториалност на американското право. Регламентът, ако бъде одобрен от Европейския парламент, ще позволи на компаниите да се възстановят от негативния икономически ефект на наложените санкции. Те ще могат да искат обезщетение за наложени санкции от страната, която е причинила щетите. Автомобилостроителната компания Peugeot Société Anonyme решиха да се изтеглят от Иран, ако за тях не се прави изключение от американските санкции. Европейският съюз единодушно подкрепя ядреното споразумение с Иран. Това е само една от планираните мерки, които да неутрализират негативното влияние на санкциите, които администрацията на американския президент Доналд Тръмп реши да наложи срещу Иран. Друг опит за запазване на споразумението е чрез работа върху това Европейската инвестиционна банка да финансира дейности в Иран. Европейската комисия започна процедура, която да осигури поддържането на европейските инвестиции в Иран, по-специално за малките и средни предприятия в страната.